Знаете ли вие какво има в компютрите, машините по всяко време, които ползвате? Може да има само един, но може да има 5 SSD-та. Или USB. Ето тук има 2 и още 2 отпред. Или Wi-Fi. Този десктоп, например, който виждате, има 3 Wi-Fi антени. 2 тук и една малка тук, която е миниатюрна. 98% от хората, ако видят този лаптоп разгубен, няма да знаят какво има в него. Днешните чипови устройства са миниатюрни. Този лаптоп е по-малък от машината за гласуване, но в неговия корпус може да се съберат 1, 2, 3, около 7 или 8 такива телефона, т.е. 8 малки компютъра. В този корпус на тази машина може да се съберат сигурно 10 на такива компютъра като този телефон и 2 като този мини лаптоп. В кутията на този компютър мога да добавя още един-два адаптера, още памет, мога да сменя захранването, мога да добавя дори Wi-Fi адаптер, който да е невидим от